Различно. Различно означава някоя играчка да не е обикновена от другата. Това значи различно. Да се различават. Да. Добре. Ядосано. Ядосано означава да обърнеш гръб на другия човек. Означава ли да викаш и да крещиш и да се ядосваш? Да. Учтиво. Учтиво означава да си имаш парички и да изкарваш други парички на банката. А не означава ли да се държиш добре, да казваш добър ден, да казваш здравейте, благодаря? Всичко това, да. Искам да кажа това нещо. Това ли искаше да кажеш? Това ли имаше предвид? Добре. Готово. Готово означава, че ти си готов с нещото, което искаш да направиш. Добре. Същото. Същото означава да направиш това нещо, което ти се е развалило преди. Добре. Правилно. Правилно означава да помниш правилата. И да ги изпълняваш, Да, предполагам. да ги изпълняваш. Цвят. Цвят означава Всичко си има някакъв цвят, примерно. Още го той да си казва време. Цвят означава Цвят означава зелено. Друго? Има ли друго? Не. Празно. Празно означава да е празната къща, всички хора да се излезнали. Така. Половина. Половина е да е останало половината хора в къщата. Оплашено. Оплажено означава да бягаш. Да бягаш. Черно. Черно означава да си черно чудовище. Добре. Скъпо. Скъпо означава да казваш нещо и да не го взимаш. Я пак. Да казваш нещо и да не го взимаш откъде? От магазина. Не ме снимай. Няма, той не те снима. Не снимаме. Добре. Аз си гледам телевизора тук. Тъжно. Тъжно какво е? Дължно означава да си сам. Добре. Преди. Преди означава преди малко. Нещо, което е минало, нали? Да. После. После означава да хванеш нещо истинско и да го отровиш, примерно. И как така, мамо? После, какво значи, бе? После? После значи сигурно не си спомня. Не сега, а после. Това означава, че след известно време. После не означава ли след малко? Да, това искам да кажа. Аз обърквам. Нищо де. Голяма работа. Ние нали за това сме тук да ти помагаме. Минута. Минута означава да се играеш. Определено време. Да. А час? Час означава да е 1 час. Кое е повече? Една повече минута ли? или 1 час? Да, повече. Кое е повече? Повече е да е 1 час. Добре. Днес. Днес означава да е сега. А утре? Утре означава да е деня. На другия ден. На другия ден. Вчера? Вчера. Стига толкова ме изпитваш.
толкова? Да. Добре. Айде да отидем да Айде, заиграем. че да поиграеш малко. Браво, благодаря ти, цялата анкета я попълнихме почти. Кажи чао на камерата, бе. Тади, мамо, ела да се играем. Имам още